И здравейте хора, аз съм Геймастър БГ и много съжалявам, за дето не съм качвал доста време клипове. И днес ще играем на може би 3 игри. Чуда се кои. Значи мисля да е Color Switch, Jetpack и се чуда дали Shadow или Minecraft. Не знам, ще видим после. Мисля да започна с Color Switch. Айде започваме. Само ще си намаля за да се чува. Айде бе! Това не ме чита! Гът идиотската. Айде. Грозен. Това не ме чита! Няма да фука. Почвам с Jetpack. Аз тук ме изтеглих и ще трябва да чакам. Не, няма да чакам. Много. Или ще чакам. Да, ще чакам. И това няма да е, значи ще бъде само Shadow и Minecraft. Ще започнем с Shadow, защото съм сигурен, че ще тръгне. Малко. Мъничко. Я нещо ще го чувате. Не знам, а тъкно се прибрах от училище и от тренировки и реших, като имам малко време, да направя клип за реванширане че не съм качвал клипове. Не знам, забелязвате ли, че съм с точка за броня и че съм 9 лева и че съм при Хермит. Значи аз искам много да бия ланг спотълно. Ето заради тези ногтите. И ще се пробвам да го бия. Не че мога. Мен ми е трудно. На спотълно са по-трудни. Уж съм апгрейдвал брони, уж нещо съм правил. Уж тая пръчка трябваше да е по-силна, ама сега са по-трудни. Айде бе! Как ми служи бронята от този грозник? Смей да си ме ударил. Казах смей да си ме грозен. Мърша. Нервиш ме. Той е най-мразен бос. Свалих ли ти живот? Забравяй. Не. Накрая ще това. Яй бе! Ето тук ще боли. Очаквам да му удари. Да, удари. Не. Не е това. Не. Грозник сега ще бил. Абе. Аз не ти искам да го премятам, защо? Не. Тебе що? Той е мразният бос. Знаете ли те? Много съм нервен. Идвам си тук да им бия кофе на Survival. Защото са най-лесни. И ако ме бият от това, път
Не, исках перфект. Искам да стана много 10 лева, за да си взема тези новите шурикени, нали, вторите шурикени, защото вече тези шурикени ме дразнят и искам аз да си купя. Не много ме дразнат тези с шурикените. Айде, давай. Не знам, мисля се малко да почвам Майнкрафта. Тук да разбия на този кофата и после следващия просто ще стоя. На следващия просто ще стоя и ще го гледам да видя какво ще ми направя. Бе. Айде бе. Ега ти смешник. Трябва да се различа. То вече ма нерви, защото... горе да уди. Защото вече и не губи излишно време. Тук после ще излезе на тази, като го бия той. Хайде удари ма бе. Много ти смешник. То не мога му удари. Опа. Не знам, ще го минавам това, защото ма нерви. Пък и няма да получа пари. Той ще му бие вече. Браво на него. Ай би има по-бързо бе. Ай би има. Ай браво на него. Чао. Айде бе. Бъде хубаво. Айде. Айде няколко. Чао. Вулкана. Маничко ще поиграя Майнкрафт. На малко. И както виждате си много. Мисля да ви покажа новите неща само на най-новата версия. Стига лаки. Стига лаки. Значи ето ги. В смисъл има рамка. Казан. Такова клипава. Имаше повече енчантмент. Има такива.